Празничната програма по повод 138 години от освобождението на Добрич от османско владичество започна с панихида в църквата Свети Георги, памет на загиналите. Още се молим за упокоение на душите, на починалите за освобождението на отечество и граждани, братя руси, българи, знайни и незнайни, и за да им се упростят всички болни и неволни. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Десетки добричлии бяха дошли да почетат паметта на загиналите за свободата на града. Вие всички станахте съпричастни на тази велика служба, чрез която ние измоляхме за всички онези волно или неволно сторени грехове от онези братя, които отдадоха живота си за освобождението на нашия град, на отечеството ни, на вярата ни от прокълнатото турско робство. Да почетем паметта на всички онези герои, загинали за свободата на Добрич и на Добрежа, и да отдадем почет на паметника на генерал-лейтенант Апоел Цимерман в 11 часа. След панихидата участниците в проявите тръгнаха от храма в три различни лъча, за да поставят цветя на паметни плочи и паметници, свързани с годишнината. С общоградско поклонение пред паметника на генерал-лейтенант Цимерман в Добрич бе отбелязана 138-та годишнина от освобождението на града от османско иго. Тази битка продължава 10 дни и нощи, в които корпусът на генерал-лейтенант Аполон Ернестович Цимерман настъпва в снежната виелица към Добрич. Събитието бе организирано от община Добрич. Днес сме се събрали тук, за да отдадем почет на тези герои, но и да си спомним, тъй като един народ не е народ без история. Трябва да помним тези герои, трябва да живеят в нашите сърца. Те са дали свободата на нас, на нашите деца. Почетен гост на церемонията бе генералният консул на Руската федерация във Варна Сергей Люканчук. Многие славные страницы в истории России и российского воинства связаны с борьбой за освобождение болгарского народа от турецкого ига. Вечная слава, которые с честью исполнили свой воинский и христианский долг. Поздравляю всех жителей Добрича с праздником и желаю вам здоровья и всяческого благополучия. На почетна стража край паметника на руския полководец стояха възстановчици от регионален клуб 46-ти пехотен Добрички полк на Национално дружество Традиция. Те възпроизведоха залп с пушки от времето на руско-турската освободителна война в памет на загиналите за освобождението на града. За загиналите герои за свободата на България! Умер! Всички пред паметника на генерал-лейтенант Цимерман коленичиха в памет на загиналите за освобождението. Бяха поднесени венци и цветя. Музеен урок под надслов за свободата на Добрич се проведе днес във Възрожденското училище в историческия музей в града. В него се включиха деца от трети клас на СОУ Климент Охридски с класен ръководител Руска Симеонова. Разви се, разви колата, разви се, разелени се, че са който ти тръгнали, а до тук хором да правят, върли душмани да бият. Дамянчо Ергин най-личен, едничко чедна мама, искай той да иде, върли скай дочи в колата. А майка му не ще, не дава. И се Дамянчо думаше, и аз той Дамянчо не ходи, пробил краба юка. Хайдучин къща не глира, хайдучин къща не храни. Там шавитурци изловят и шавиглави отсекат. Дамянчо си майка не слуша. Стар Дамянчо, отиде. С батовска глазина, пил краба юка. А син зелен бъряк да ви
Воно ли душмани да бие? Българю, за тебе те умряха, една бе ти достойна заради тях, и те за теб достойни майко бяха, и твоето име само като навяха, умираха без страх. Порци, венеци свих от песен жива, от звукове, що никой не сбира, от диви и рев на битката грамлива, от екота на Витоша бурлива, от вашето ура. И този венец той няма да завине, и тая песен вечно ще гърми из българските планини зелени, и славата ще вечно пее и стели над гробни ви хълми. Надежда Иванова, уредник от отдел Възраждане, представи на мълчуганите личности, факти и събития от историята на Добруджа, свързани с освобождението на нашия град. Тя им разказа за поляната Хайдушко сборище край Дебрене, за легендата за Димитър Калъкчията, който е хайдутувал край Ботевската гора. Веднъж той бил хванат от турците и бил затворен. И повече показвали, че затворен в един от най-свирепите затвори в Добруджа и че няма да има измъкване от там. Той обаче ги убедил, че ще направи всичко възможно и ще се измъкне от затвора и ще докаже, че е невинен. Урокът включваше различни интерактивни техники и игрови езикови игри. Стимулиран е процеса на учене в свободна обстановка с съчетание в едно на познание и забавление бе целта на обучението. Той е част от образователната програма на музея Паметта на светлите дати. Митинг срещу безкрайния преход ще се проведе в Добрич утре. Неговото мото е важният си ти. Той ще започне в 17 часа пред църквата Свети Георги. Протестът ще е срещу ограбването и унищожението на българската държава и народ, казват организаторите. Те канят всички добричли по съвест да се включат в него, но без представители на политически сили и пропаганда в тази посока. Ние сме изпаднали в системна криза в здравеопазване, образование, сигурност, криза в социалната система, в ценностите. Има сериозна опасност да се затрием като народ. Всички масово се изнасят от България, казват още те. Облачето е първата пиеса на кукления театър в текстът дело на Георги Джилянов, а режисьор на представлението е Николай Бояджиев. Сценографията пък е дело на Наталия Гочева, автор на музиката е Христо Намлиев. Актьорският състав включва Сибел Азисова, Мустафа Исмаил, Мирослава Демирева и Румен Куртев. Пиесата не е играна досега нито в Добрич, нито в цялата страна. Появява се един облак, те се влюват и в крайна сметка опитват как да стигнат един до друг. Но е невъзможно. Той е роден да бъде горе на небето, а тя винаги долу на земята. Това е конфликта и накрая той намира изход. Един огромен перест, така, като казвам перест, облак, той наистина е перест, като условие, но това е нещо като най-високите облаци, които стоят най-нависоко и виждат всичко. Той като текст го има даже, тя дава изхода. Единственият начин да стигнеш до нея е да валиш. Да. И като вали, стига до нея, обаче сублимира и изчезва, и облака го няма. Кукленият театър ще зарадва публиката с още няколко нови заглавия през тази година. Март месец трябва да излезе Лека нощ съкровище и веднага от 1 април трябва да започнем репетиции на Мери Попинс, режисьор Лео Капон. Доста тежка сценография, която ще бъде дело на семейство Рокоманови, Васил Рокоманов и Силва Бачварова. Ще има към 25 кукли. Още е доста тежка история. Но ще трябва да се пътна така. Ще се борим. Искам да предлагаме нещо наистина по-мащабно, по-голямо на наша сцена. Да стават хубави работи. Това, което гледат децата, да ги впечатлява наистина. След това чакаме края на май професор Славчо Маленов, който ще постави Дъщерята на магиосника. Едно много приятно, много весело заглавие. Петър Петков заяви, че е доволен от изминалата година. През 2015-та трупата е представила 6 премиери, изиграни са 295 представления, от които 101 са турнета. Зрителите, посетили кукления театър, са били 26 231, а приходите от билети 87 017 лева. T
Червеното е твърдо, мощно и логично. Жълтото е еластично, блестящо и напрегнато. Шоколадът е тъмно лилав и кара дъхът ти да ухае на тъмно синьо. Удоволствието е оранжево. Не е истина. С дигиталната печатна машина на ArtPrint можете да усетите всичко това. Отпечатайте експресно вашите рекламни материали. Зона ArtPrint. Добрич, улица Васил Левски 7. Телефон 60 44 48. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.